Ми казвам с Стефан Чаков, на 55 години. Да, занята го работя, го знам от дете. От миналия век, 86-87 година. Учи го в нашото ТКС, работя го активно от 2011, а от 2019 си вадя хляба само с това. Учиха ме нашите старите майстори, имаше живи майстори, които бяха коларо-железари в нашото ТКС и те му учиха на занаят. Моите предци са бежанци от Шипка, когато е била Шипка пожарена, са пръснали тогава. И една част отиват в Хаджи Димитрово, една част отиват в Крън, някои отиват в Нова Шипка нататък към Бургас. Занаята ни умира. В последните 2-3 години има голям интерес, бележи голямо търсене. Има много млади хора, които се интересуват, много млади хора, които искат да го научат. Правят се събори по места, нали, и в Сопот, и в Шипка. Сега тази година в Димитровград, в Асеновград направиха, Плевен направиха. И занаята бележи единствения занаят в България, който бележи такъв голям възход, както никой друг от занаятите, които ги наблюдавам аз. Ковашкият занаят обединява около 20 занаята. На най-долното ниво съм аз, селските ковачи, които ремонтират инвентар, правят вриги за огнищи, правят пирости, правят дилафи, ремонтират сечива. Оттам вече нагоре тръгват ковачите на късите острията, ковачите на дългите острията. Ковачи има на катинари, ковачи има на игли, на ножици, ковачи има на благородни метали. Ковачите на мед, бакарджиите също са ковачи. Едно време са били строго разпределени и се е знаело кой какво е. Докато сега вече не са толкова ясно разпределени ролите. Ковачи си и ковачи. Ковачите на художествената урока на желязото също, нали, на художественото кование. Той е виж пилотаж вече пък там. И така. С Шипка ли се запознахме, нали, по-късно. Таня ми беше приятел в Шипка. Първият Шипка фест 2019 година, когато го правиха. Бях направил едно огнище на земята там с Зои, с тая моята ученичка от Швейцария. И оттам вече тръгна нещата. После почнаха да правят и ножарски събор в Шипка 21-а. И работата се разрасна, придоби така вид някакъв. Оттам пък други хора се вдъхновиха, те пък почнаха да правят. Шипка ли са били по-свободни така, по-предприемчиви. И понеже има река, са си имали много работилници. Имали са работилници с собствени юзини, с собствена електростанция. Ток са си прикарвали самички, всичко. Хората са работили. Има все още живи наследници на старите майстори там. Не, всичко е в моите ръце. Тя се набрадва, не можеш да изсечеш цялата гора. Има хора, които са майстори, които много са над мен в знания и умения, като обработка на желязото. И те също показват, също учат хора. Не съм само аз. Значи това беше идея на читалището в Шипка, да се организират школа по занаяти, да се популяризират по различен начин към младите хора, да се покаже какво е и как се е работило, нали, и такани на кори, и други занаяти, включително и нашия, нали, ковашкия занаят. Хубава инициатива. Добре е повече хора да го правят и който знаят по места майстори ковачи или пък занайчи, независимо какви, да показват, защото се загубва. Не трябва да има егоизъм в никакъв случай, защото егоизмът е лошо нещо, той погубва занаята. Алчност не трябва да има. Алчният занайчия също се загубва занаята. Той трябва да се знае. И времето е да се показва. Криенето е безмислено. На днешно време има интернет, който знае езици, може да чукне веднага в интернет, да погледне. Тъй, че няма смисъл един майстор да се крие един. Ако скриеш, ще има други 5, които ще обяснят. Хубав инструмент е проблем. Бавно се намира, бавно се събира. Търсим по отпадъци, по стари майстори, по съборени къщи. Събираме, помагаме, каквото можем, правим. И така.